Спря, аре. Какво ста, хора, съм Бошко. Днес... Аз съм Ники. Не го гледайте така, кринч мастър на музиката, но както и да е. Не го гледайте, просто го игнорирайте. Как ще дадат заглавието, завършваме с Бошко Ники след 8 месеца почивка. Да. Днешната игра. Първо, не казвам добесна, ти мълчиш. Задаваме си въпроси. И който сгреши въпроса, стига си бутал! Стой, който сгреши въпроса, ще яде бимбузъл. Оч, Хари Потър бимбузъл. Ако ни се падне гаден, да го изядем, но ако го изплюем, трябва или да му дадем другия шамар, или да каже някаква смешна история. В смисъл, много засрамващи. Ласки, това е традиция! Може да цяхва тия, раз, два, три. Fuck you! Аз съм, освен, значи това съм от Свифта. Освен Пеле, коя ми е другата ми любима икона? Брат, аз не знам за фифата! Ами... Значи икона... Чакай, аз знам ли го? Да. Трябва да го знаеш. Ти си го чувал много пъти. Бразилския Роналдо. Ами позна! Кой? Бразилския Роналдо? Да, позна! Кова е... Много е хубаво на английски. Кова е максималната... Чакай, кошът! Кова е максималната оценка на диктовка, която съм изкарвал? Най-добрата оценка. Да. 6. Не, аз колко съм искал, защото примерно аз понякога имам тройки. Аре, най-висока оценка до момента на диктовка. Да, което аз съм. На 5 ли? Жакър ти. А, няма ти казвам. Хубаво, 5.50. Не. 4.50. Майко, дали? Та пак. Между другото, аз не знам, между хора, не знам какви са тия 10 там. Аз ще изтегля. Чакай, аз не ги знам, даже не знам това какво е. Чак. В момента не знам какво е. Ама то пише отстрани, бе. Кринч бой. Значи, тук колко бубона, чакай. Това е вомит. Не знам какво е вомит. Но, или хубаво ли гадно. Френска лайна, това отнаца. Ако хубаво трябва го дърча, ако гадам пак трябва го глътна. Хубаво ли? Не. Фак, брат, бе, ме страх вече. Тодор, ти Тодор. Не. Брат, ако сега не го изплю сега ти... Не, не искам шамар и не искам студен гадни истории. Така е. Пълни сте. Колко им беше успеха в търговска сега първия срок? Това съм го чул... Чакай, като цяло... на кой предмет? По всичко цялото. Всичко? Да, това ти си казал. Е, първо 4, 5, 6. Мъска, дай. Сега, ако познаеш, ще се гръмна. 5.25. 5 кръгло. Фак! Аз ще го сдам. Ти ще го изплюеш. Чакай ми. Какво ще кажеш? Аре, давай по-бързо. Не се виждаш на камерата. Чакай, какво е това? Чакайте, сега ще видя. Това е друго. Това помня, че беше нещо хубаво. Череша. О, господи, мили, моля, моля. Яш! Да имаш изяден. Това е тако. Ой, много яко. Хубави са ми двете любими марки. Геймърски. What? Razer? Не, имаше една. G-Rex? Не. Тръст. А брат... Кво е това, бе? Кво е едно от сцената, бахала? Пръст! Така, пръст! Ем, че едеш пръстче. Не пръст. А пръст, като това от земята пръста. Яй! Штмай. Яй! Не! Опа! Ти ми шабар ли... Как беше историята? Забрах думата. Засрамващ. Засрамващ история. О, шамар, бах ти. О, шамар ти! Спокойно, няма да боли. Брат, аз ми... Колко гигабайта ми е PlayStation 4-ката? 1 терабайт. Аз отказвам. Това, коя ми... всъщност... Отколко вече... До години игра Team Fortress. 2 години. Не, 3. Как 3? Аз си играл 2016-та! Сега сме 2018-та, 2 години. 2019-та сме! 18-та сме! 2019-та сме, ле! 18-та сме! Ще питам майка ми! Брат! Ела! 2019-та! 18-та! Киркочка! Математика си е много зле. Тапак! Кое ми е любимото животно след котката?
Чакай, аз да бъде. Добър няма да има. Да, да кажи. Кое е ми любимото животно след котката? Брат. Знам кое ще е, ама се съмнявам. Казвай. Не знам, куче. Не, хамстър. Много са сладички! Не си ми го казвам! Казвам съм, че го много сладки хамстърчета. Казвам, че го много са сладкички и полукавички. Брат, ти не чуваш, че това да. Черви. Ай, сик, черви! Аз можеш да казвате твоя история с кошчето. Ще повършиш ли? Кошче е тука! Има вкус на презерватив от две и трети. Брат, ужасно е! Плюй. Плюй, знам, че ще плюеш. Шамар или излагаш история? Излагаш история. Добре, казвай. Що аз знам, Аники, чакай, аз ще кажа. Не, не, не! Няма да кажа. Ма, не, ако е, не е измислена, аз мога да знам дали е измислена или не. Бе, няма да е измислена, аре. Но тя от училище. Добре, само да е измислена, аз мога да забележа кога е измислена и кога не. Така, сега. В училище, веднъж, когато бях с те хойца от моята даска, може да знаят. Когато бяхме в едно малко междучасие в стаята, един ми свали гащите и за малко да ми свали и долните. Ако бях известен ютуба, кой сайт исках да ме спонсорите ти? И въобще нещо да ме спонсорира. Ами, чува се между Озон и десктоп, едно от тях ли? Не знам. Арни Жокер, как дам Жокер? Ако дога се! Десктоп. А, тук излага! Помия. Спокойно. Брат, а буквално тя чакам? А, не знаеш, ако го изпираш, казвам, излагаш ти история. Ще ги редим подред. Те са по-гади от бимбуза, брат. Хуй излагаш ти история. Ще измисля на падане. Не, чакай, сега ще кажа. Измисля. Значи, нали сме в Даскало и нали... нали има ни птици, аз сега бяхме едната на птиците. Какво птици? Нали има ни птици, които имат дълги вратове и си ги пъхат в земята. Штраусове? Да, Штраус. Пак. Нали, тогава бях забрал каква думата Штраус. Да. И вместо да кажа Штраус, казах, че опособите това го правя. Кой ми е любимия предмет след математиката в Даскало? Стопо не е немски. Не, не, немски. Един опит имаш. Математиката. Бах, да ви знам часовете. Добре, сега ще кажа география, история, физика, биология. Тя примерно. Не физика 100%. Може и физическото, може и български, да я знам. Български. Не, история. Знаех си, бе, това съм го чул! Давай, ара давай, не са, не гъби. Брат, ебе, то останаха почти... Ара, айде сега. А, чакай, кое е това? Чакай, не знае. Кое е по-хубаво? Това ми аз знам някакво. Чакай да видя. Чакай, сега ще я видя. Лимон, бах ти лъкера, лимон! Бас, аз мала лимон, не. Аз ги обичам, дай го на мен. Не, по-един. Помните ли? Подбочих шники, две или едно, аз ядох там лимон и го близах, помниш? Да, и аз го близах. Това беше от нас, надявам се, какво ви харесало, се завършвам Боже Шуники. Ако това беше събрана 100 лайка, други месец пак снимам Боже Шуники. Боже Шуники. Това беше от нас, не забравяйте да споделите видеото с приятели и да харесате клипът. Ако още сте абонирани, се абонирайте и не забравяйте тикнете камбанката.